Аз съм Делчо Делчев от Сдружение Трансформатори, архитект, един от, може би, най-лудите, но се занимаваме основно с проекти за градска среда, дизайн и такива места като Капана. Христо Станкушев, на 31 години, архитект. Аз съм Любо Георгиев, аз съм директор на One Architecture Week. Архитект съм по призвание. Аз съм Светослав Мичев, занимавам се с архитектура и дизайн и съм част от студио Don't DIY. Капана ще е темата на вашия тимбилдинг. Защо Капана? Капана е много специално място в Пловдив, ама и в България, пък и дори на Балканите, да си мога да го потвърдя. Капана е била старата чаршия на града, т.е. там е имало дюкянчета, магазинчета, складове малки и така нататък. Било е място, където хората се срещали различните етноси на Пловдив, гърците, българите, турците, арменците, циганите и така нататък. Стоки се обменяли, хората си пазарували и е била един вид гората на града. Вече не е чаршия Капана, на място на дюкяните с времето са построени по-високи сгради, пак с идеята да бъде търговски квартал, но той замира вече началото на 20 век, тъй като търговията вече става друг вид. Една от теориите за името на Капана е свързана с това, че през годините там е имало много капанчета, в които хората са ядяли, имало различни места, което е свързано с по-генералната история на Капана, че това е била чаршията на Пловдив, занаятчийското място с много малки работилници, в които хората са произвеждали различна продукция и се я продавали пред самото си магазинче. Капана, разбира се, най-буквалният превод на името му идва от средновековното градоустройство на града, на квартала, кривите улички, в които човек лесно може да се загуби и трябва да има много ясен фокус за какво точно влиза в Капана, иначе шанса да се изгуби е много голям. Тъй като в момента Капана е място, в което повече хората ходят да си лакират ногтите и да си паркират колите, т.е. за една супер централна част като Капана, това е малко така разхищение на пространството и потенциала. Различни организации, сред които и едно, са видели потенциал в това място и искаме с времето, това няма да стане за година-две, да го възродим, съживим и той да стане място за нещо типа на творчески квартал на творческите индустрии, квартал на интелектуален обмен, хора, които идват от различни части на Европа и се срещат там и работят по неща, свързани с мисленето и иновативността, което има пряка връзка с това, което Капана е бил преди. Обмен на стоки, този път ще бъде обмен на идеи. И в този смисъл един тимбилдинг на такова място ще бъде едно страхотно начало за този обмен на идеи. Рано или късно всички вие ще попаднете в Капана на комуникацията. Всъщност това място е много централно в града и много странно е изолирано по особен начин. Очевидно липса на комуникация между него и останалите фрагменти. И интересната задача ще бъде да подобрим комуникацията на това място чрез градския дизайн. Очакваме всички вие да направите едни мега яки, силни брейнсторминги и да измислите възможно най-провокативните, смели и същото време смислени решения, които да подобрят градския дизайн на това компактно градско местенце. На 14 юни 4 теми и 12 отбора, които работят по тях. Обект на внимание е Капана. Настилките на Капана. Много интересна тема. Аз лично се избрах не защото стана последна, а защото е там някъде на земята. Обикновено тъпчеме по най-различни настилки, вървиме в као. Въобще не се замисляме колко е важна земята, по която вървим, с нейната текстура, цвят, елементи. Предизвикателството тук ще бъде да потърсиме медийното значение на пода в една градска част.
вървим по тези улици и те могат нещо да ни говорят, да ни навигират, да ни създават някаква емоция, да ни подсказват къде да си спрем, къде да забързаме. Имаме настилка, която е на равно ниво, павирана, в която съвсем нежно са маркирани местата на бившите тротуари с някакъв бордюр, който не изкача, което позволява да се работи много с цвят, с най-различни други изразни средства, за да се, за да се наблегне на значението на пода като една неизползвана фасада на града. На него в групите, които аз ще водя, ще разглеждаме табелите, в смисъла на неща, които влияят на човек, разхождайки се по улиците. Ще се насочим към една любопитна точка в Капана. Това е градската тоалетна. Ще помислим за това какво е мястото на една градска тоалетна в един съвременен град, каква функция би могла да има тя, освен чисто утилитарната й. Дали можем да й придадем някакви други стойности и съдържания и дали може да бъде тя културна точка в един квартал. Ще се разхождаме заедно в Капана. Ще се опитаме да намерим готините места за ядене и ще се опитаме да намерим връзката между местата за хранене и Капана като място, което има потенциал да бъде посещавано повече. Ще се опитаме да намерим различните кулинарни култури и как да създадем популярност на Капана през тях. Там има турски ресторант, италиански ресторант, гръцки ресторант, има различни места за бързо хранене, за десерти, за пиене на кафе. И ще се опитаме да намерим през тези места как може Капана да заживее отново и да се създадат различни пътища, по които хората да го разпознаят. Здравейте от мене! Както разбрахте, тази година тимбилдинг ще бъде в Пловдив, най-накрая, за толкова време в моя роден град, в едно от най-знаковите места, които всички пловдивчани припознават като типично пловдивски, Капана. Тази година предизвикателството е да направим неща, които да променят градската среда, така както правим кампании, които променят нагласите на потребителите. Тази година задачата е да направим неща, които да променят характера на едно изключително знаково и характерно място. Това за мен е от особена гордост да имаме възможността да правим такива неща и вярвам, че всеки от вас ще даде най-доброто от себе си и след време ще с гордост може да показва, разказва и да доказва какво сме направили. Нека създаването на идеи започне сега.